2 февруари 2021 година. Поглед към връх Огряк. Казва се Огряк, защото първи се огрява от слънцето, което се показва над връх Пирин, който сега е горе в облаци и мъгли. А това е Крупник. И над Крупник се намира Крупнишката планина. Това са последните хребети на Малешивията, на Малешевската планина. До Крупник в дъното се вижда полена. Горе високото леко има сняг над Вилев връх. И надясно вървим и пак виждаме връх Огряк. Там е границата с Република Северна Македония. Този връх Огряк е географски водораздел между на север Вахина планина и на юг Малешевската планина. Оттам надолу тече и Сусичка река, която минава покрай Крупник, Черниче и се влива в река Струма, близо до село Полето. Наляво от връх Пирин виждаме и заснежените последни хребети на планината Рила. Отдясно на тези хребети, долу ниско, се намира проходът Предел. Тук виждаме старата шахта на редки метали и отново връх Огряк. И Чернишкото поле. Горе в дъното може да се види на малка подборчица, на малка сградичка. Това е новият параклис Свети Георги. Там са намерени останки от стара малка базилика от 3-4 век, т.е. византийско време.